Ето как изпразнихме цял апартамент за един ден. Днешната заявка ни отведе в квартал Чайка във Варна, където една ретро гарсониера трябваше да бъде подготвена за основен ремонт. С други думи, клиентът искаше всичко да изчезне. От мебелите и матраците до тапетите и паркета. И това да стане за отрицателно време. В 8 часа сутринта свирихме старт и запретнахме 6 чифта ръкави. Чакаше ни доста работа, но ни улесниха две неща. Първо, имаше асансьор, който даже работеше от време на време. Второ, клиентът предпочете да се отърве от всичко старо. Нямаше нужда да пазим нищо. Любопитно е на какви съкровища попадаме при такива услуги. Например, това сладко сапунче Балкан Турист, тези чисто нови стари обувки и този телефон, който даже не праща СМС-и. Намерихме и ракета, която се оказа прахосмокачка, както и този вентилатор от годините, когато безопасността още не е била изобретена. След няколко часа работа, под зоркия поглед на кварталните котки, апартаментът се поопразни, а всичко ненужно отиваше в най-големия ни камион. За щастие имахме 23 кубични метра на разположение и успяхме да поберем всичко благодарение на нашите тетрис умения. Дойде ред да махнем стария паркет, а след него се заминаха и дървените каси за врати. Накрая внимателно свалихме и всички стари тапети. След толкова работа имахме едно последно задължение. Хванахме метлите и почистихме по старомодния начин, за да не се сърдят съседите. И след 10 часа труд апартаментът беше готов за цялостно обновяване. Ако и вие правите ремонт и имате нужда от транспортни услуги или склад под наем, Пикман ще ви помогне. Потърсете ни по телефона, във Facebook или на Pikman.bg.